Катастрофа между тир и цистерна на автомагистрала Тракия. Единият шофьор загина. От удара цистерната се разцепва на две и превозните средства се запалват. Задръстванията на мястото са големи. България иска от Европейския съюз единно решение за ваксината на AstraZeneca и ще се съобрази с препоръките на Европейската агенция имунизацията на жени под 60 години да става с особено внимание. Forbes обяви новия списък с най-богатите хора на планетата. Пекин е бил градът с най-много милиардери миналата година. По света и у нас на обяд започва Добър ден. Цистерна и тир катастрофираха на автомагистрала Тракия. Единият шофьор загина. При удара цистерната се разцепва на две и двете превозни средства се запалват. Вече 4 часа движението по магистралата е затворено и в двете посоки. На мястото е Зоя Велинова. Зоя, как е станала катастрофата и какво гори в момента? Точните причини за катастрофата тепърва ще се изясняват. Има няколко версии, включително и версия, че шофьора на влекача, по-точно на цистерната, се има здравословни проблеми, но това тепърва ще става ясно. Само да кажа нещо много важно за шофьорите. Току-що отвориха магистралата в посока Бургас-София, но кога ще бъде отворена магистралата София-Бургас в тази посока, никой не знае. Сега наистина с подробностите включваме комисар Цурински, нали така? Да. Заповядайте, кажете най-важното. Какво може да ни кажете за катастрофата? Тази сутрин около 7.30 на автомагистрала Тракия, посока София-Пловдив, при 7 км настъпва пътно-транспортно происшествие между товарен автомобил, влекач и цистерна, като вследствие на ПТП-то цистерната има разлив на гориво по първоначални данни от пожарната бензин. По първоначални данни също така имаме загинал водач, който е управлявал цистерната, но това се изяснява в хода на досъдебното производство вече. Имало разлив на гориво, с помощта на колегите от пожарната огън е потушен, с помощта на колегите от аварийна помощ и превенция към Столична община разливите са почистени, пътя ще бъде опесъчен. Движението в момента от Пловдив към София се възстановява поетапно, като движението от София към Пловдив ще бъде пуснато в момента, в който приключат всички процесуално-следствени действия. А това не е ясно и не е ясно колко е пострадал пътя следствие на взрива? Вследствие на високата температура при пожара може вероятно е да има нарушена пътна настилка, но това ще се установи след като се отстрани изгорели автомобил и се види от експерти състоянието на пътната настилка. Това към момента не може да се каже. Да, благодаря ви. Тук има много линейки, има много пожарни, поне 7 бяха сутринта, но загасяването на огъня върви към финала си. Сега и представител на прокуратурата. Здравейте, господин Илиев. Здравейте. От ваша гледна точка какво може да добавите? От наша гледна точка не мога да добавя нищо повече, мога просто да ви осведомя, че по случая с тежкия инцидент е образувано досъдебно производство. Разследването, по което се провежда от разследващи полицаи от СДВР, които са на място, под надзора и ръководство на Софийска градска прокуратура. В момента се извършват първоначалните и неотложни следствени действия, които са от изключително значение за изясняване на обстоятелствата по случая. По отношение на причините за инцидента, на този етап обективно не може да кажем какви са. Ще се изследват всички възможни версии. Не е изключено водачът на цистерната да е заспал, да му се е влошило здравословно състояние. Възможно е да е бил засечен от друг автомобил. Това ще се установи след разпита на всички свидетели и извършването на експертизата. Да, добре, благодаря ви. Ние оставяме тук да следим. Да, благодаря. Това е, колеги. Да. Повече информация ще има в следващите новинарски емисии. Благодаря, Зоя, и на теб, и на твоите събеседници. Само още веднъж да кажа за зрителите, че движението в посока Бургас по магистралата вече отворена. В посока София обаче няма да бъде отворено скоро заради разследването.
Пикът на третата вълна от COVID-19 у нас е преминал и вече отчитаме слаба тенденция към спад на случаите. Това отчетоха здравните власти на традиционния си брифинг днес. Министър Ангелов съобщи, че България иска от Европейския съюз единно решение за ваксината на AstraZeneca и ще се съобрази с препоръките на Европейската агенция имунизацията на жени под 60 години да става с особено внимание. От понеделник частично в клас се връщат и учениците. Включваме Гергана Гайдарова с подробностите. Здравейте! Ако трябва дословно да цитирам министър Ангелов за тенденциите, които се отчитат към днешна дата в България във връзка с ситуацията с разпространението на COVID-19, отчитаме първи крачки от края на третата вълна. Това твърдение е базирано на данните, които има на двуседмична база за заболеваемостта. Именно имаме спад на случаите с 7% в последните две седмици спрямо предишните две седмици, но това е една крехка тенденция към момента и въпреки това тя дава основание за разхлабване на някои от мерките, по-конкретно свързани с връщането на учениците в клас. От понеделник, когато свършва пролетната ваканция, в клас се връщат всички ученици от първи до четвърти клас. Не така обаче стоят нещата с по-горните випуски. До 26 април, от понеделник до 26 април в клас се връщат учениците от 7, 8 и 10 клас. След това те отиват на онлайн обучение, а от 26 април в клас се връщат 5, 9 и 12 клас. Тук прави впечатление, че ги няма учениците от 6 и 11 клас. Това е така, защото те евентуално ще се върнат в клас чак от 17 май и то ако бъдат запазени тези тенденции на спад на заболеваемостта. А иначе от 17 май присъствено в училище ще се очаква да бъдат и учениците от 7 клас, които са приоритетна група. Иначе, по отношение на вакцинацията с AstraZeneca, както стана ясно, жените под 60 години ще се вакцинират с особено внимание с този препарат, като ще се следи за различни симптоми. Подробностите в репортажа на Алеша Шаламанов. България е девета по заболеваемост и втора по смъртност от коронавирус в Европейския съюз, отчетоха от щаба. Отчитаме първи крачки от края на третата вълна в България с много крехки тенденции на спадане на заболеваемостта. Разбира се, това не трябва да ни успокоява, защото все още хоспитализациите и хората настанени в интензивни отделения поддържат високи стойности. Положителните тестове и починалите от COVID-19 са по-малко в сравнение с втората вълна. Не сме достигнали връхната си точка от зимата, която беше 27,7 на 100 000 починали. Сега сме 23,2 на 100 000. От 12 април учениците от 1 до 4 клас се връщат присъствено в класните стаи. На настоящия етап считам, че е разумно от 5 до 12 клас до 40% от учениците да се върнат. Това е режима, който беше до 22 март, когато преустановихме присъствения учебен процес. Обсъжда се и разхлабване на мерките за работа на големите магазини. Обсъжда се и разхлабване на мерките за работа на големите магазини за нехранителни стоки. Гери, да вече си в ефир да обобщиш и данните. Да, ето и информацията от днешния ден, актуалните данни. 3556 са новите случаи на коронавирус у нас, при направени 17713 теста, което значи 20 на 100 от всички проби са положителни. Броят на хората в болници обаче продължава да е висок. Хоспитализирани са 10429 пациенти, от тях 777 са в
интензивни отделения. Излекуваните са 2477. За съжаление, починалите през денонощието са 116 души. Благодаря ти. Благодаря ти за включването. Случаите с фатален край след вакцинация с оксфордската вакцина са малко и са сравними с страничните реакции от хепарина, лекарство, което широко се използва за лечение на COVID. Това каза в денят започва доктор Мария Стаевска от клиниката по алергология. Тя обясни, че рисковите пациенти могат да бъдат проследени. Все още няма изработен протокол за смесване на различни ваксини, каза още доктор Стаевска. Според нея са необходими по-ясни препоръки от страна на щаба за проследяването на ваксинираните. Мисля, че е по-хубаво да получи малко по-точни инструкции. Добра препоръката да с по-голямо внимание да се прави при по-млади жени. Тоест, възрастните жени първо няма да имат този риск, защото никога нямаме съобщения от всички случаи до този момент за жени над 60 години. И дори и температурите ще са по-редки. Така че възрастните хора понасят много добре AstraZeneca ваксината. AstraZeneca показва много добра ефективност с увеличаване на времето. Тоест, колкото повече време минава, толкова повече се качва ефективността още от първата легла. Здравните власти в няколко европейски държави препоръчват да има възрастови ограничения за ваксината на AstraZeneca. Сред тях са Белгия, Италия, Германия и Франция. В Испания на специален съвет обсъдиха последната информация от Европейската агенция по лекарствата във връзка с препарата AstraZeneca. Агенцията обяви, че необичайните случаи на тромбози са много редки нежелани реакции и потвърди позицията си, че ползите от тази ваксина са много повече от рисковете. Ваксината на AstraZeneca да се прилага при хора на възраст между 60 и 65 години. Предложението е на Испанското министерство на здравеопазването след проведен снощи Междутериториален съвет по здравеопазване. Вакцинационната стратегия се променя по отношение на ваксината на AstraZeneca и тя ще бъде прилагана на хора над 60 годишна възраст. Испанската национална агенция по лекарствата съобщи колко са случаите на странични ефекти след вакцинация. Общо случаите на тромбози са над 12 при поставени повече от 1 милион и 700 хиляди дози. Повечето от случаите са при жени по-млади от 55 години. В Испания за сега не е ясно каква е препоръката към хората под 60 годишна възраст, които вече имат една поставена доза от оксфордската ваксина. Вчера в автономната област Кастилия и Леон не изчакаха становището на Европейската агенция по лекарствата и местните власти временно спряха вакцинирането с AstraZeneca. В Швейцария вече се предлагат безплатни бързи тестове за COVID-19. Те са налични в аптеките в цялата страна. Всеки здравно осигурен гражданин на страната има право да получи до 5 теста на месец, които да направи в домашни условия. Компании, училища и други институции, като неправителствени организации, също могат да се възползват от безплатните тестове. Централната избирателна комисия ще обяви окончателните резултати от парламентарните избори. Днес ще стане ясно и как преференциите са повлияли на партийните листи и колко точно депутати ще има всяка от 6-те партии и коалиции в следващото 45-то народно събрание. Имената на народните представители от ГЕРБ, Има такъв народ, БСП, ДПС, Демократична България и Изправи се мутри вън ще бъдат обявени в неделя. До 4 май трябва да се проведе и първото заседание на новоизбраните депутати. След него президентът Румен Радев ще връчи мандат за сформиране на ново правителство на първата политическа сила в парламента – ГЕРБ. Президентът вече потвърди, че ще спази процедурата и сроковете по Конституция. Премиерът Бойко Борисов заяви, че ГЕРБ не са победени, след като партията е спечелила 24 района от общо 31 на парламентарните избори. Той призова опонентите си към повече толерантност на базата на техните резултати от вота. Междувременно стана ясно, че Борисов е подал заявление до Централната избирателна комисия, в което се казва, че се отказва да влезе в парламента като депутат, въпреки че е избран в два района. Министър-председателят инспектира строителните работи по отстраняване на свлачището по пътя за Рилския манастир и се срещна с игумена на Светата обител. Подробностите от Николай Минков.
След като провери как протича ремонта на свлачището край Рилския манастир и запали свещ в светата обител, премиерът направи анализ на изборните резултати от парламентарния вод. Аз съм благодарен на Господ, защото от 31 многомандатни избирателни райони моята партия печели в 24. ДПС в 3, Слави в 1, БСП в 1. Той призова политическите си опоненти към толерантност на базата на резултатите от вота. Следващата партия след нас, разпространена в цялата страна, има 3 района взета. Ние имаме 24. Считаме ли, че сме победени, слизаме и не трябва да сме доволни с това, което сме направили? Просто както ние проявяваме винаги скромност и толерантност, така и те да проявяват. С един район или с два района да имаш претенциите, че си взел 31 и се вижда. Ние с 24 пък си мълчиме. Борисов обясни защо предпочита сам да управлява джипа си и припомни, че с него е развел европейските лидери в страната по време на срещите от формат Европейски съвет, Европейски съвет Турция във Варна. Понеже се ме иронизира, че сам си карам джипката, президент Ердоган, Жан-Клод Юнкер, председател на Европейската комисия, Доналд Тукс, председател на Европейския съвет, и аз си ги разведох из Варна да видят как е. Та беше в България. Да видят разликите само. Имаше една игра. Намерете разликите. А те са много съществени. Той посочи, че кабинетът е отпуснал за издръжката на Рилския манастир 240 000 лева, след като през първите няколко месеца на годината бе ограничен достъпа заради укрепителните дейности по пътя към светата обител. Да се извина за това, че 3 месеца беше затворен пътя, но вие сте хора, които разбирате и видяхте какви огромни скални маси са отгоре. Тя е урва. Като извинение, вчера отпуснахме допълнителни пари. В църква никога не говоря за пари. Колкото пожелахте вие, толкова. За загубите от продажба на свещи, за да не си намалявате персонал. Вчера дойде писмото при мен, вчера сме го свършили. Борисов припомни, че неодавна са отпуснати 600 000 лева за реконструкция и художествена реставрация на манастира, както и 1 600 000 лева за изграждане на пречиствателна станция за отпадни води. Ново правителство трябва да бъде съставено максимално бързо, дори да има кратък живот. Това заяви Николай Хаджигенов от Изправи се мутри вън. По думите му, правителството на новите в парламента няма да е възможно без подкрепата на БСП. Възможно е и правителство на малцинството, създадено от Има такъв народ. Тома Биков потвърди пред БНТ, че ГЕРБ е готова на всякакви варианти за управление, но те трябва да бъдат обсъдени и да не са в противоречие с програмата им, и призова Слави Трифонов да представи своята. Ако те решат да го направят, ние ще ги подкрепим колкото можем, по всевъзможен начин, защото това е правилно в момента. Гласовете на БСП ни трябват, без тях просто не може да направим нищо. Може би не ми харесва подкрепата от БСП, но ние нямаме друг избор. Ако искаме да убием ламята и корупцията, ще вземем подкрепата на БСП. И не това не означава да се оженим за БСП, не това не означава коалиция. Ако ДПС ви подкрепят? Това е втори въпрос, който знаем от времето на протестите. Какво правим, ако ДПС решат да ни подкрепят? Ще кажем, не, вашите гласове няма да ги вземем. Ако ГЕРБ решат да ни подкрепят? Дори да имаше такава възможност, как няма да им вземем гласовете? Парламентарна република. Ние сме готови да проведем разговори с всички, да подадем ръка на всички политически сили, които са в настоящия парламент, да се съобразим с част, разбира се, от техните предложения, но естествено без да отстъпим пък от нашата философия на програмата. Очакваме да видим техните предложения, го казвам абсолютно добронамерено. И господин Станислав Трифонов трябва да излезе и да каже какви са му програмните намерения. Не кой ще му бъде министър-председател. Ще подкрепите ли Станислав Трифонов като премиер? Ами ако се кандидатира, сме готови да го обсъдим. България ще трябва да изплати парично обезщетение от 10 000 лева на общинския съветник от Благоевград Калоян Ханджийски. Решението е на съда в Страсбург след обжалване на осъдителна присъда за деяние от 2013 година. Тогава благоевградският лидер на Демократи за силна България беше обвинен, че е уронил престижа на паметника на Димитър Благоев в града и беше осъден да плати глоба в размер на 100 лева.
На Коледа през 2013 година Калоян Ханджийски вижда паметника на Димитър Благоев, оцветен в червено и бяло като дядо Мраз. Решава да постави коледна шапка и чувал с надпис «Оставка», като така изразява несъгласието си срещу тогавашното управление на служебното правителство на Пламен Орешарски. Полицията ме вика 2-3 пъти в полицията, при които писах показания, давах устни и писмени и на третия път ме задържаха, оставиха ме в килиите. След това ми образуваха дело по УБДХ от 63-та година закон. Възмутен от факта, че го лишават от това да бъде с семейството си на един от най-светлите християнски празници – Коледа, Ханджийски решава да заведе дело срещу страната ни в Страсбург. В случая на господин Ханджийски нашите съдии не са разпознали упражняването на правото на политическа сатира и на изразяване на политическо мнение от хулиганството. И като че ли решаващо беше точно това, че казусът възниква по време на протести, масови протести срещу правителството на Орешарски и именно това е един символен акт, с който се иска оставката на правителството, подкрепено тогава от Социалистическата партия. 8 години след случая идва и решението в полза на Ханджийски. С част от спечелените 10 000 лева от делото, мъжът ще заплати разноските на адвоката си, а останалата сума ще дари. Ще дара за домове за деца, имам някои инициативи свързани с черкви и така нататък мероприятия. Това са пари, които не ми принадлежат. Победата е морална. Преди дни Калоян Ханджийски завел още едно дело в Страсбург. Този път заради обвинение в хулиганство по време на протест, на който хвърлял яйца по офис на политическа партия в Благоевград. Готова е новата сграда на Университета за национално и световно стопанство. Строежът и продължава повече от 4 години, а стойността е над 11 милиона лева. Новият корпус е построен по всички съвременни стандарти за пестене на енергия, отопление и осветление и очаква своите студенти, когато това е възможно. За последно УНСС е откривал нова сграда през 94-та, спомня си ректорът професор Димитър Димитров. Припомня и, че в университета учат над 19 000 студенти и че основната сграда отдавна е отесняла. Но учебният процес беше от 7.15 сутрин до 21.30 вечерта при пълно натоварване на всички зали, включително и в събота и в неделя. Просто ние имаме достатъчно студенти и този корпус ще ни помогне много за подобряване на условията на работа и на качеството на обучението. Затова през 2016 започва строителството на новия корпус. По програма Региони в растеж идват близо 4 милиона лева, 7 милиона дава държавния бюджет. Какво е налице? Пететажна сграда със специално отопление и осветление, за да е уютно на студенти и преподаватели. Това е почти пасивна сграда с възможности за много ефективно отопление и охлаждане, което е важно. Всички прозорци са с външни ролетни штори, така че да се пазим и от слънцето и от студа. Отвън има рампа за студенти в неравностойно положение. На всеки от четирите етажа голяма аула, учебни зали, кабинети за преподавателите. На първия етаж тестови център с 500 места. Това е един от двата тестови центъра в новата сграда, където студентите ще полагат електронно своите изпити. За сега обаче компютрите ги няма, няма ги и студентите, които са на онлайн обучение. В новия корпус ще учат около 14 000 студенти от двете най-големи направления – икономика и администрация и управление. От УНСС се надяват да го открият официално, заедно с откриването на новата учебна година и с студентите. На всеки 17 часа в света някой е ставал милиардер. Изчисленията са на списание Forbes, което обяви новия списък с най-богатите хора на планетата. Оказва се, че през 2020 Пекин е бил градът с най-много милиардери. В китайската столица от миналата година има 33 нови милиардери, с които общият им брой става 100. Така Пекин детронира Нью-Йорк, който от години държи челото на класацията. В американския град милиардерите са 99. 210 от новите милиардери в света са в Китай, а обяснението е бързото ограничаване на COVID-19, възходът на технологичните фирми и фондовите пазари. Известен е броят и на абсолютните дебютанти в клуба на най-богатите. Имаме 493 нови милиардери, което прави по един нов милиардер на всеки 17 часа. Въпреки че в Пекин има повече милиардери, общото състояние на живеещите в Нью-Йорк богати хора е повече.
Най-богатият човек в света остава Джеф Безос, който е прибавил 64 милиарда долара към сметката си от 177 милиарда долара. Навън времето не е пролетно. Какво е по-точно, ще разберем сега от прогнозата за времето. Ще ни я представи Ева Кикирезова. Добър ден! Добрата новина е, че след чувствителното застудяване през почивните дни предстои съществено затопляне. Времето ще е много подходящо както за разходка и туризъм, така и за любителите на белите спортове. Докъде ще стигнат температурите през уикенда, ще разберете след малко в прогнозата за времето, веднага след новините. Благодаря. Аз ще ви кажа, че 10-годишно нидерландско момче Джонатан изпълни 40-дневно предизвикателство да ходи всеки ден пеша до училище и обратно. Разстоянието в двете посоки е общо 7 км. За да успее да стигне на време до училище, момчето става доста по-рано, не се отказва дори когато времето е лошо или вали. Идеята е на училището, но не всички деца успяват да изпълнят предизвикателството, а то започва 40 дни преди Великден, точно когато е и времето за пост. Джонатан е щастлив, че е успял, защото по този начин подкрепя кауза да бъдат събрани средства в помощ на бездомни хора от неговия град. Събраната сума е 6000 евро. Още един медал за България в штангите. Тереза Ставрева ще ни зарадва сега. Здравей, Нора. Аз ще бъда добрият вестоносец, но истинският повод за радост е Карлос Насар. С двубоя 369 кг, 16-годишният талант спечели сребро в категория до 81 кг, като постави европейски рекорд в изтласкването. Подробностите за това обаче, както и за други новини от света на спорта, очаквайте след броени минути. А следващата емисия новини е в 18 часа. От мен приятен ден.